Чугов и доцент Стойчо Стойчев са тук при мен. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. Здравейте. Ако трябва да продължим предишния ни разговор, с какви очаквания сте за следващите избори? Те са местни този път и прогнозата е, че да, многото грешки вероятно ще дадат доста основания за обжалване на вота, евентуално и касиране на изборите по места. Нещо, което разбрахме, че не е рядко явление. Не е рядко явление обжалването. Сега се касира на някакви драматични места, резултати, големи градове. Не сме ставали свидетели. Разбира се, винаги ключовото предни избори е участниците в самите избори, играчите на терена да признаят резултатите. Това ние като наблюдатели, граждани, какво си мислим отстрани, няма чак толкова голямо значение, тъй като в крайна сметка единственият може би твърд и утвърден международно белег за консолидирана демокрация е този, че участниците в изборите признават изборните резултати и не ги оспорват по същество генерално. Дали няма да има партия, която да излезе да каже всичките избори са манипулирани, насякъде има манипулации, властта оказала натиск, медиите са изцяло под контрола на управляващите и така нататък. Да кажем, практики, които се случват често в Беларус, в Узбекистан, Таджикистан, Туркменистан. Ние сме така на светлини години, мога да кажа, в демократична си практика от тези страни. И то доста отдавна, слава Богу, сигурно, може би, но не смятам, че ще има драми. Още повече, че Централната избирателна комисия винаги е успяла да се справи в такива ситуации, колкото и трудни задачи да поставя законодателния орган, като променя кодекса с всякакви дивотии вътре и вписва какви ли не неща. Господин Панчугов, взимам така абсолютен цитат от доцент Стойчев. Драми ще има ли според вас или по-скоро ще си ги спестим? Драма с изборите или... Аз съм много по-песимистично настроена. Да, с местния вот. С самата процедура. Това ще е предизвикателство със сигурност и пред ЦИК. Първо, защото ние вече сме почти пред местните избори, т.е. има още 2 месеца, в които към този момент, доколкото разбирам аз, и не е решен проблема с софтуера на тези машини. Както вече стана ясно, те са 4 вида избори тук в София. И като сложим преференциите... Това ще са на 265 са общините в момента, нали така? Където ще има 4 софтуера за всяка една община. Това ще е сигурно с предизвикателство. Как ЦИК ще го реши, предстои да видим. Надявам се, както каза и доцент Стойчев, че те ще се справят с тази задача, без значение колко драматично и трудно ще е това. Разбира се, крайно време и самите участници, за които стана вече дума, да разберат, че изборите са процес, който първо изисква доверие, т.е. те трябва да подпомагат българските граждани в това да имат доверие на резултатите и на самите избори и съответно да допринасят за това през подготовка и на своите участници. Има достатъчно механизми, през които всъщност всеки един от участниците в изборите може да участва в контролиране на демократичността и прозрачността на този процес и в самите избори. Не след това някакви национални политици да размахват някакви протоколи, които са подписани от техните наблюдатели, забележи. Да, това сме го виждали много пъти. И в крайна сметка да обясняват как тези избори не са честни. Или имат участници в съответните секционни избирателни комисии, които следят и гарантират прозрачността на изборите, или приемат резултатите, както се казва. Това е в крайна сметка, да. И това изисква обаче подготовка. Това изисква хората, които са част от този процес, да знаят първо как се провеждат избори, второ какво могат да следят и трето, в крайна сметка, да подпомогнат и ЦИК в тази работа, ако те не се справят с нея. Добре, ще бъде ли интересен периода, в който се намираме и в момента до самия старт на предизборната кампания? Говоря за номинациите за кандидат-кметове. Ако се фокусираме в София, понеже то вече скандалите избояха по темата кандидат-кметове, какво да очакваме там? Ще има ли и в смисъл равносметка, която да направим на малко по-високото ниво, чисто глобално в държавата през парламента? Надаляване на една или друга политическа сила, пък сега с глобката, която наблюдаваме, ще има ли отражение резултатът от местните избори по места в големите градове, особено на тази с глобка? Ако влезем в този анализ? Аз очаквам някакъв вид такива конкурентни избори между основните два фактора в сглобката. ГЕРБ, продължаваме промяната и демократична България. Да. Макар че те е чисто електорално, са ясно дефинирани. Нали? Ясно е, че по-силната партия в София в момента е продължаваме промяната демократична България плюс паси София.
В останалите части от страната ГЕРБ доминира, ако искате, в това общо пространство. Възможно е някой тук да спори сега по отношение на Пловдив, как ще се реализират нещата. Аз очаквам там да бъде интересно също номинирането на кандидат за кметове, също в Бургас, може би във Варна. Разбира се, в София интригата сигурно ще се държи до последно, защото живота на българина обикновено е ориентиран така около децата, т.е. до 15 септември нищо няма да се случва, защото децата са във ваканция, всеки е с децата някъде си или организира с тях някакви неща. След 15 септември, когато почна учебната година, хората се върнат и някакси влядат в работен ритъм, ще излязат и основните кандидатури в тези градове, плюс в София. Това обаче ще видим, последен момент ли е? Можем ли да правим аналогия с кандидатурата на Цецка Цачева за онези президентски избори или изобщо не е последния момент? След 15 септември. Аз това се замислям периодично така по отношение на кандидата на ГЕРБ. Защото Борисов беше абсолютно категоричен, че няма сега да каже кой. Много е различно. Освен това, започна интригата дали ГЕРБ ще подкрепят професор Вили Лилков. Много е различно в различни общини в България. Разбира се, в София това изглеждаха предрешени избори. Още имайки предвид настроенията срещу сега, ГЕРБ и обаче срещу управлението от последното десетилетие на София, изглеждаше като че ли битката е предрешена. Матча е свирена. Да, и всичко е приключило. Големия въпрос, който стои, е как ще изглежда Общинския съвет, нали, като разпределение на влиянието. Имаше такова усещане. Сега обаче За брой ли за лошо кандидатурата, която видяхме, тръгна с фалстарт. Първо заради подценяване съответно на обществените настроения по една конкретна тема около Васил Терзиев. И второ, защото самия кандидат някакси не успя да отиграе тази тема. Липсваше стратегия и като цяло така, очевидно има пробойни в комуникацията, които вървят по линия на тези субекти, което за мен лично беше сериозна изненада. В този смисъл ние виждаме вече една друга кандидатура, която се опитва да играе на този терен и тя не е съвсем безпроблемна за този кандидат. Тоест една предварително спечелена битка сега изглежда малко по-несигурна. С което не казвам, разбира се, че някой друг може да спечели. Ще видим наистина септември месец. В този смисъл вече две кандидатури има. Какво ще изберат да направят ГЕРБ е важен въпрос. Но едва ли можем да правим аналогията с Цецка Цачева, тъй като първо в София вече сме в предизборна кампания от известно време, т.е. хората са си създали някакви настроения. Второ, пак казвам, кандидатурата за кмет на ГЕРБ едва ли ще обърне ситуацията истински, но решението дали да имат кандидат е по-важното. Т.е. дали те ще подкрепят някой от вече съществуващи имащите кандидати или ще имат твой кандидат. Това е всъщност големия въпрос. За другите кандидатури, не толкова за това дали ГЕРБ може да спечели тези избори, това е по-скоро вече предрешено. Мисля. Добре, доцент Стойчев. Аз мисля, че единственото сигурно нещо към този момент, което може да кажем за София, че ще има балотаж. Дали? Ако беше някакси, си мисля, че на първи тур се решат нещата, по-скоро сега вървим. Не, по-скоро, със сигурност вървим към балотаж. Искам също да припомня, че 2007 година, колкото и очакванията да бяха за смазваща победа тогава на Борисов на избори, защото той беше в пика на своята популярност към ония момент, той дори тогава отиде на балотаж с Георги Кадиев, ако не се лъжа. Така че, въобще, въпросът е кой ще отиде на този балотаж, кой ще бъде втория кандидат. Аз мисля, че дори на първи тур, ако ГЕРБ издигнат своя кандидатура и на втори тур стане така, че господин Терзиев и професор Лилков се справят също други, ще подкрепят Лилков. И тогава действително ще бъде интересно разпределението на гласовете. Мисля, че тези двама кандидати имат абсолютния така шанс да отидат на балотаж. Това не означава задължително конфликт между партиите, които ги подкрепят. Напротив, това дори в някаква степен означава и монопол на момента управляващо мнозинство, защото
и водещия кандидат, така по-европейски казано шпицен кандидат и конкурента му ще бъдат все пак и двамата подкрепени от управляващото мнозинство в момента на национално равнище. А който и да е кмет, всъщност успеха на кметовете на ГЕРБ през годините по отношение и на програмите, и на инвестициите в съответните общини и градове, се дължеше на това, че те бяха близки с управляваща партия. Няма как да си опозиция на правителството и да разчиташ на правителствена подкрепа, да кажем, когато трябва да се дадат гаранции по кредити за общински проекти, когато трябва да се съдейства по отношение на оперативните програми. Успеха и в Бургас, и в София по отношение на реализация на проекти, свързани с европейско финансиране. В София най-големият такъв проект е метрото. Станаха именно благодарение на това, че кметовете бяха в много тесен контакт и на практика бяха членове на изпълнителната комисия. Добре, на ГЕРБ. В последните две минути от нашия разговор ви връщам в самото начало. Има ли необходимост от спешно пипане на изборния кодекс? То ще е пак в последния момент, защото депутатите са във ваканция, септември се връщат на работа и пак ще се озовем в, как се казваше, в 12 без 5 да променяме изборното законодателство. Не, няма. Може и друг час да се измислим. Никога не е имало... Други 6 без 10 да, никога не е имало нужда спешно да се прави каквото и да е по изборния кодекс. Нека да бъда категоричен в това отношение. А че хубаво е, каквито и да е промени да има нужда да се направят, такива вероятно могат да се направят. Те са от години ясни и не са свързани с машините, пак да кажа аз. Но така или иначе, въпросът е в това да бъдат помислени тези промени. Тоест да има достатъчно време не само да бъдат огледани те от всички възможни страни за последствия, но и да има време самата ЦИК да се подготви като процедура за това всъщност да може да спази закона, вместо да ги поставяме за пореден път в някаква странна ситуация, да се чудят как да отиграват вече конкретно малумията, които се произвеждат в този парламент. Финално изречение. За мен, ако нещо смислено може да бъде направено, то да се опрости процедурата по гласуване, като аз винаги съм бил поддръжник да се избере едната технология, или само хартия, или само машина. Ако се остави този вариант на машинно гласуване, той би удовлетворил всички страни, бих казал, тъй като ние де-факто в момента имаме машинно гласуване, което е съизмеримо с хартиеното, с от тези броени на разписки. Така че може да отпадне и само хартиеното гласуване и това би улеснило работата на секционните комисии, защото в крайна сметка целта на тези избори е да отчетем правилно резултатите и волята на хората, а не да създаваме процедури и работа за администрацията. Благодаря ви. Но това със сигурност не трябва да се направи спешно, защото пак ще влезем в разговора за това кой ще открадне изборите и това, както стана ясно вече, всъщност създава само недоверие в българските граждани и нищо повече. Благодаря ви много, господа. Благодаря ви, че бях.